Здравейте, уважаеми зрители на енергията! Българската индустрия е доминиращ потребител на електрическа енергия в страната. Тя е силно енергоемка и потребява три пъти повече енергия за единица продукция спрямо европейските си конкуренти. В същото време, изискванията, които са породени от зелената сделка, задължават страната ни да декарбонизира сектора. По темата в днешния епизод на енергията с мен, Антоан Николов, съм поканил Ивайло Найденов, който е изпълнителен директор на Българската федерация на индустриалните енергийни консуматори. Здравейте, господин Найденов. Благодаря първо, че приехте поканата ми. Искам да ви попитам как в момента се развива електрификацията на индустрията към днешна дата. Здравейте и благодаря за поканата. Ако ми позволите, първо бих искал да коментирам две неща по анонса. Да. За наше голямо съжаление, индустрията не е основният потребител на електрическа енергия в България, а това е бита. Към момента бита потребява между 12 и 13 тераватт часа годишно, а индустрията потребява около 9 тераватт часа, даже последната една година е малко по-малко. От тези 9 тераватт часа, така наречената енергоинтензивна индустрия, потребява около 6 тераватт часа. Тоест, виждаме, че съотношението енергоинтензивна индустрия към бит е 1 към 2. Това създава определени диспропорции от страна на потреблението, които всъщност залагат доста тежести пред отговорните фактори, които провеждат енергийната политика, тъй като все пак бита като най-голям потребител би следвал от него да дойдат най-големите парични потоци, но знаем там какви са последиците, ако трябва да се плаща на реална цена. Втория ми коментар е във връзка с така наречената енергоемкост. Така, българската индустрия не е енергоемка, в противен случай нямаше да изнасяме. Износа на членовете на BIFIEC, които са 30 от големите предприятия в страната, възлиза на около 15 милиарда лева. Тоест, ние ако не сме енергоефективни, няма да консумираме. Тоест, няма да можем да изнасяме и да се конкурираме с нашите конкуренти от Германия и Франция, например, които са и наши основни експортни пазари. Тоест, има разлика между енергоемкост и енергоинтензивност. Енергоемкостта е, която потребяваш по принцип. Енергоинтензивността е, която поради същността на самия процес потребяваш много енергия. Един тон цинк, така или иначе, изисква около 4 мегаватт часа. Електроенергия, един тон мед изисква около 2,5 мегаватт часа и така нататък. И тук искам да ви кажа, че индустрията като отрасъл е най-енергоефективния в страната. Да, енергоемкостта на икономиката, на стопанството като цяло е висока, но всъщност индустрията е най-малкият виновник за това. Потенциал за повишаване на енергийните спестявания има в услугите, в транспорта и в бита, не на последно място. Тоест, мен ми се ще, когато говорим за тези показатели, да гледаме малко по-надълбоко, не само общите макроданни, защото това води и до погрешни изводи. По въпроса с електрификацията, всъщност сега по край зеления преход, по край зелената сделка, електрификацията стана някаква мантра, но всъщност много голяма част от процесите, които могат да бъдат електрифицирани, вече са електрифицирани, т.е. не имаме някакъв много малък потенциал. Да кажем, някои процеси в керамиката могат да бъдат електрифицирани, но това е свързано с големи инвестиции, с смяна на пещи и неразполагаемости на заводите по 2-3 години, т.е. ти трябва да спреш да произвеждаш, докато премахнеш старата пещи, сложиш новата, която т.е. сменеш от газ на електроенергия. В металургията на практика всичко, което е възможно да се електрифицира, е електрифицирано и като цяло всъщност при декарбонизацията проблем ще представляват така наречените трудни за декарбонизация процеси, т.е. това са високотемпературните процеси, които задължително изискват някакво горе. Т.е. индустрията вече се доста развива в енергийно отношение, тъй като вие ме поправихте, може би с право. Аз го казах това, защото това е масовото отношение към индустрията, т.е. че тя все още не е енергийно интензивна, достатъчен смисъл. И това не са само мои думи, това са по-скоро думи на политици, които предлагат тя да бъде по-енергийно ефективна. Има и тази заблуда и сред изпълнителната власт, и сред депутати. Аз също за това влязох в това по-дълго обяснение, тъй като нещата на пръв поглед изглеждат по един начин, но в действителност не са такива. На практика пазара,
тика индустрията към повишаване на ефективността, тъй като всъщност ние сме експортно ориентирани, под 10% от нашата продукция се консумира в страната и ние трябва да отговорим на силната конкуренция както от нашите партньори в Европейския съюз, така и от трети страни. Ние сме гранична страна на Европейския съюз, имаме 3 сухопътни граници с страни извън Европейския съюз, конкурираме се с Турция, където няма много от разходите, които ги има в Европа. Напоследък се конкурира цялата европейска индустрия и с щатите. Виждаме един процес на изместване на европейска индустрия към Съединените Американски щати. Всъщност ние трябва да сме конкурентоспособни, ако искаме да оцелеем. Просто няма друг начин. Самия пазар го изисква. И още нещо, още една заблуда да разсея. Високата енергийна ефективност не означава намаляване на електропотреблението. Означава намаляване на електропотреблението на единица продукция. Може да се случи така, че след като сме си повишили енергийната ефективност, да увеличим производството. Тогава ще увеличим и енергопотреблението, било то електроенергия, газ или някакви други горива в номинално изражение, но на единица продукт сме по-ефективни. И това е така наречения парадокс на Джеванс. Това е базова постановка в енергийната економика, но това нещо също не се обръща внимание. Не можем да кажем, намаляваме производството с 10 000, потреблението с 10 000 мегават часа, например, и сме повишили енергийната ефективност. Най-вероятно сме намалили производството, ако това стане. Да, то по тази логика, нали, когато бяха високи цените на природен газ, потреблението на природен газ се намали, но това беше и защото производството също се намали заради високата цена на природен така газ. Точно така. Основното намаление в потреблението на природен газ дойде по две направления. Зимата беше относително топла и индустрията сви своето производство. Имаше предприятия, които намалиха до 10-20% от производствения си капацитет. За щастие не спряха както в Западна Европа, но си имаше и последици. И ние виждаме много сериозни намаления. Сега ще цитирам по памет, но мисля, че октомври 2022 спрямо октомври 2021 потреблението на газ беше намаляло някъде 27%, 30%, нещо от това поряд, което е много. И на фона на по принцип ниското потребление в България, това създава пак други дисбаланси. Сега се чудим това в този газ в Чирен, какво да го правим и така нататък. Да, като казахме за декарбонизация, какво е нивото на декарбонизацията в индустрията? И кои са секторите, които са най-декарбонизирани и обратно тези, които се нуждаят от? Ами, тук е много трудно да се обобщи, защото всъщност индустрията в България е доста разнообразна и това до каква степен ще се декарбонизира зависи от самите производствени процеси. Да кажем, голяма част от металургията, където всъщност примерно в черната металургия имаме само електродъгови пещи, нямаме от едно време доменните и мартеновите пещи, където изгаряме горива и така нататък. Там процеса на разтапяне на метала е електрифициран. Използва се природен газ за подгряване на скрап и за подгряване на заготовки. В този случай декарбонизацията е на по-високо равнище, защото и електроенергията в България е сравнително декарбонизирана. 50% от нашата електроенергия, която произвеждаме в страната, е от нискоемисионни източници АЕЦ, ВЕЦ и ВЕИ. Около 500 кг въглероден диоксид еквивалент на киловатт-час е нашата въглеродна интензивност. Отделно много от предприятията започнаха да се изграждат сами фотоволтаични инсталации или да сключват дългосрочни договори за доставка на енергия от ВЕИ източници, т.е. този процент се покачва. В някои химически производства декарбонизацията е по-трудна, защото, да кажем, примерно при калцинираната сода. България е най-големият производител в Европа на калцинирана сода. Самия процес е такъв, че трябват много високи температури, защото се изисква пара с високи параметри. Тоест, ние там трябва да изгорим нещо. Трябва да... Това не можем да го електрифицираме този процес. Трябва да се види на къде ще се върви. Било то ядрена енергия, някакъв друг тип високотемпературен източник, но там е по-трудно да се внедри и всъщност там технологиите още не са толкова зрели. Тоест, където имаме електрификация, в някои случаи може и на пазарен принцип да станат нещата. Там подкрепата, която се иска, е ясна визия и ясна рамка.
за да се знае и самите предприятия къде да инвестират и на къде да вървят напред. От друга страна, при тези високотемпературни процеси, стъкларството също е такъв процес, би могло да и би следвало да се даде и някаква финансова подкрепа, защото там технологиите още не са толкова зрели, не са готови за промишлено въвеждане. Тоест, едни такива административни цели, да кажем 2030 година, еди колко си процента декарбонизация на общо основание са неизпълними. По-скоро работещо би било да се даде някаква цел, например към 2050 година и вече всяка индустрия да я изпълнява така, че да е конкурентоспособна и тогава, когато технологиите са зрели и могат да навлязат. Целите са дадени сякаш от предизвикателствата, които са от зелената сделка. По този повод индустрията ще успее ли да отговори на изискванията, които зелената сделка поставя към 2050 година, като казахме? Аз съм по-скоро оптимист, но тук може би трябва да гледаме по-глобално на нещата. Тъй като българската индустрия се справя и всъщност доста от предприятията са, както вече споменах, доста напред в този процес. При нас от гледна точка на декарбонизацията, основните предизвикателства са в енергетиката, но това не означава, че утре трябва да затворим въглищните централи. Там също трябва да има някаква ясна идея, тъй като пък те, въпреки че сега не произвеждат толкова много енергия, са важни за системната сигурност, защото трябва да има устойчивост, резерви и така нататък. Тоест, колегите от Централно диспетчерско управление в момента трудно ще се справят без тях. Тоест, затова този общ план е необходим. Но пък от друга страна, на общо европейско ниво, ние трябва да си поставим някакви цели, които са адекватни. И всъщност трябва да се върви към общи цели на световно равнище. Тъй като ако Европа е прекалено амбициозна в сравнение, да кажем, с Щатите, Индия и Китай, индустрията по-скоро ще избяга от Европа и ние този процес го наблюдаваме в момента и може би трябва да се смени този подход, който в момента е по-скоро бюрократичен. Изковават се директиви, пишат се цели на хартия, но дали са реалистични тези цели? И ние докато на европейско равнище дебатираме тази регулация и онази регулация. Съединените щати създадоха стимули и ние виждаме как европейската индустрия премества производствени мощности там в момента. Тоест Европа губи? Губи към момента и може би трябва наистина да се преосмисли начина, по който се постигат тези цели. Тези цели, според мен, ще се постигнат с внедряването на нови технологии. Индустрията българската успява ли да ги внедри? Успява, но пак ви казвам, връщам се на това, което говорих преди малко. Зависи какъв е процеса. При някои процеси самите технологии още не са достатъчно добре развити. Когато говорим пък за, да кажем, собствено производство от фотоволтейци, важно е да отбележим, че профила на производство на фотоволтейците не отговаря на потребителския профил на предприятията, тъй като нашата индустрия основно е базова и голяма част от потреблението е така нареченото базово или бандово потребление. Тоест, ние трябва това нещо да го комбинираме с системи за съхранение на енергията. В момента те все още са скъпи. И ако се търси финансово подпомагане, би могло там също да се подпомогне. Не да се дават, нали, пари на калпак, да се оцени на проектен принцип и само да се даде, да кажем, някаква част от парите, така че това нещо да стане банкируемо, защото в крайна сметка това всичко се заплаща с кредити. А по отношение на водородните технологии, как се развиват нещата? Имат ли бъдеще у нас и кога горе-долу? Така, според мен имат бъдеще водородните технологии, но те не са пак поредната панацея. Трябва да спрем да, така ще го кажа по този начин, да пеем дитирамби за всеки отделен енергиен източник. Процесите са достатъчно разнородни, така че трябва да се възползваме от цялата гама, която ни представя текущата технологична база. Водорода на първо време има приложение в азотно-торовата промишленост и в нефтохимията. В азотно-торовата промишленост това е суровина за производство на азотните торове. На практика природният газ, който използва тая промишленост, се използва за да се извади водорода от него и да се произведе амоняк, а в нефтохимическата промишленост се използва като реагент. Това е най-първото приложение, което може да намери така наречения зелен водород. Защо е да се ограничаваме до зеления водород? Ядрената енергия също дава възможности за производство на нискоемисионен водород,
в големи количества и в профил, който е необходим на индустрията. Тоест, ние не трябва да се ограничаваме, защото ако искаме наистина да ги постигнем тези цели, трябва да използваме всичко, което ни е налично и на разположение. Що се отнася до въпроса кога? Ами, всъщност аз не мога да ви кажа година, но мога да кажа, че в зависимост от отделната индустрия е когато има икономически смисъл. При азотно-торовата промишленост този водород, зелен или произведен от ядрена енергия, би бил икономически ефективен, когато неговата цена е по-ниска от сумарната цена на газа и въглеродните емисии. Тоест, когато се премине през тази точка, тогава вече водорода би бил икономически ефективен и чисто на пазарен принцип би могъл да замени природния газ, специално в тази индустрия. За други индустрии трябва да се направи сходен анализ въз основа на техните енергийни баланси и въз основа на технологичните процеси. Така че в една област водорода може да навлезе по-рано, в друга може да навлезе по-късно и за това пак казвам, че подходът, който е еднакъв за всички, няма да свърши никаква работа. Трябва да се гледа по-диференцирано на нещата. Държавата пречи или помага на индустрията в енергийно отношение, според вас? Това е малко сложен въпрос в момента, тъй като доколкото се извъртяха и различни правителства през последните няколко години, всяко с различна визия, по-скоро от всички сме срещнали добра воля, но понякога наистина се проявява неразбиране, особено по базови въпроси, както коментирахме за енергийната ефективност. Основната пречка в момента е всъщност това, че ние нямаме енергийна стратегия, ние не знаем тази страна на къде ще върви в енергийно отношение, за да можем и ние да планираме нашите инвестиции. Още повече, че ние смятаме, че в момента, тъй като вече са много интегрирани отраслите на индустрия и на енергетика. Ние сме двете страни на една и съща монета. Енергийната стратегия трябва да върви с нещо като индустриална стратегия. Нека да не казваме думата стратегия, защото ние сме шампиони по писането на стратегии, но всъщност, за да се декарбонизираме, ние първо трябва да знаем как ще се декарбонизира нашата енергия, която ще използваме, какви срокове и след това, това, което не зависи от енергетиката, зависи от нашите производства и процеси, реално всеки отрасъл ще си го решава самостоятелно, защото няма как да има единен подход. За да бъде достатъчна, като казахме за стратегии за развитие на енергетиката, за да бъде достатъчна енергията на индустрията в бъдеще, както и тя трябва да бъде и достъпна по отношение на цените, в каква насока трябва да се развива българската енергетика според вас? Кои трябва да бъдат базовите мощности, дори така да го кажа? Определено би имало място за някакъв тип нова ядрена мощност. Защото ако искаме да остане базовата индустрия в България, определено ВЕИ-тата са допълващ компонент. Но трябва наистина да има и някаква базова мощност. Това как ще стане, много зависи от това как ще се развива структурата на потреблението. И тук всъщност никой не може да провиди с кристалната топка как ще стане. Може да се правят сценарии. Ако се запази текущото ниво на индустрия и индустриално потребление в страната, ще е необходимо едно. И ако бита продължи да е най-големия потребител. А ако се предвижда някакво индустриално развитие, ще бъде необходимо друго. И всъщност в тази визия, която към момента е нещо като действащ документ, има предвидени, да кажем, 4 гигавата нови ядрени мощности, плюс доста нови ВЕИ, като простете, не си спомням числото в момента. 4 гигавата нови ядрени мощности биха имали смисъл, ако удвоим промишленото потребление. И тук е въпроса как ще го удвоим. Ако промишленото потребление остане такова, каквото е в момента, половината от тези нови ядрени мощности ще са излишни. Тоест, тук трябва да има някаква обща визия и самото общество трябва да реши на къде иска да се движим, чисто концептуално. Вече когато е изяснена концепцията, могат да се правят и отделни проекти, докато ние сега виждаме обратното. Хвърлят се отделни проекти, било то батерии по ПВЛ, било то нови ядрени мощности, било то ВЕЦ на Дунав, било то завършване на Горна Арда, било то 5-6 хиляди мегавата слънце и вятър,
без да знаем къде искаме да стигнем. Всъщност ние трябва да обърнем подхода като общество и като отрасъл. А защо държавата, на държавата и липса визия, сякаш? Последните, това не говоря само за сегашното правителство, говоря по принцип. То сегашното е от съвсем скоро. По принцип, последните правителства нямат ясна визия за развитието на енергетиката у нас. Ами, последните няколко правителства средно се задържаха по 6-7 месеца. Ние трябва да направим стратегия за устойчиво енергийно развитие до 2050 година. Да. Още повече, че последните няколко години са така нестандартни, да кажем, в развитието на, и на потреблението, и на производството. Видяхме миналата година, имаме рекордно производство на електроенергия в България, 50 тераватт часа, рекордно производство от въглища. В момента реалностите са такива, че всъщност като че ли Европа вече и региона няма нужда от такава енергия и от толкова енергия. Това може да се промени зимата, ако зимата е по-сурова, ако започва да се възстановява индустрията, но ако се настъпи, да кажем, рецесия, икономическо забавяне и пак продължат да са топли зимните месеци, тогава картинката ще е диаметрално противоположна. И всъщност е много трудно да се прогнозира, но доскоро липсваше този обществен дебат, защото ние сядаме, пишем си стратегии и някъде остават по кабинетите. Всъщност, това може би е проблем на по-общата идея за къде трябва да се движи тази държава като структура и като общество. И може би трябва първо този дебат обществен да се проведе и тогава да се види на къде ще вървим. Управляващите допитват ли се до вас, индустриалците, какво ви е нужно като енергетика? Или... Ами ние сме доста активни. Ние сме доста активни и казваме си на всяко правителство какви са нашите възгледи. Като цяло BFX има една позиция, която е технологична неутралност по отношение на новите ядрени мощности, т.е. всичко е на масата и на пазарен принцип. Т.е. ако може да не доплащаме през цена задължение към обществото някоя чужда инвестиция, тъй като всички наши инвестиции се изплащат от нашата продукция. Е редно така да се направи и за енергетиката. Вече ако някоя мощност е съществена за запазване на енергийната сигурност, там си има други механизми, които също са разрешени от Европейската комисия и това вече е въпрос на воля, доколко такова нещо ще се приложи, е въпрос на анализ, доколко е нужно. Много ви благодаря за днешното участие в енергията. А вие, уважаеми зрители, останете с програмата на ТВ1.